Здравейте, млади и стари! Днес ще ви запозная с една безплатна програма, разпространявана от Google. Изключително полезна за хора като нас, архитекти. Версията, която е в момента, Google SketchUp 8. При стартиране на Google SketchUp се отваря работно пространство с координатна ос. Синьото изобразява вертикалата, червено и зелено за Хикс и Y. Програмата е съоръжена с изключително малко инструменти. Ето това е тулкита, който се появява от View, Toolbars, Large Toolset, Toolbars, Large Toolset. Доква си се отстрани. Основните команди са чертане на правоъгълник, кръг, полигон, линия от точка до точка, арка, свободно рисуване на ръка. Имаме и гума за триене на всичко, което не ни харесва. Едновременно с това работят и начините на селекция, същите като в AutoCAD. Права селекция, обратна селекция. Shift, Control, включват и изключват обекти от селекцията. Да построим една проста сграда. Примерно правоъгъл. Имаме и команда за offset. Ето е тук. Много лесно се работи както на ръка, така и с въвеждане на координати. Тук долу се въвеждат точните размери, които искаме. Следващата команда е Push-Pull. Изключително просто и лесно. Хоп. Светлите лица показват предната част на лицето, тъмните задната. Всички лица могат да бъдат трити, могат да бъдат разделени. Абсолютно всеки един обект в тази програма се едитва. Могат да бъдат ориентирани напред, назад, както искаме. Лесно се трият линии. И когато те не нарушават дадена повърхнина, повърхнината остава. Създаването на отвори е също много лесно, тъй като програмата сама разбира кога две лица се припокриват и трябва да бъдат премахнати. Може да работим в какъвто си искаме режим и визия, като работата винаги е изключително бърза. Можем да уразмеряваме елементарно на вид, но ефикасно, както и да мерим площи. Винаги, когато програмата разбере, че създаваме ново лице, то се появява. Като по този начин тя ни подсказва какво да правим. Ето и един помощен инструмент.
за задаване на оси или помощни линии. Ето, след като си начертаем покрива в план, посредством същия помощен инструмент може да въведем и ъгъл по третото направление. Примерно искаме покрива да е 30 градусов, да речем. Не ни е нужна горната част от това лице. Готово. Можем да създадем покрива, просто описвайки го с линии. Може да използваме и някои от другите малко на брой, но полезни инструменти, като например инструмента, хумористично наречен Follow Me. Ето го тук. Стига да имаме линия, по която да може да придвижваме съответно сечение. Сечението ще ни следва. Хоп! И създадохме покрив. Програмата разполага с готови материали. Допълнително винаги може да бъде създаден и нов материал. Може да му бъде зададена и текстура. Обикновено програмата сама подразбира ориентацията на текстуриране. Като полагането на материали става лице по лице. Могат да бъдат и избрани определен наброй лица и с един клик да бъдат отцветени. Така. Тук, където сме изтрили дадена стена, винаги можем да я възстановим. Хоп. Ако изтрием отвора, той просто изчезва. Имаме и инструменти за визуализиране, например разрез. Разрезът е интерактивен и работи в реално време. Не чакаме нищо, като можем да въртим разрезната равнина, както си поискаме. Независимо по коя ос. Едновременно с това, така построения обект, можем да визуализираме посредством предварително заложени в програмата стилове.
посредством тези малко на брой инструменти може да създаваме най-различни форми. Почти всичко, което ни дава възможност за бързо и лесно материализиране на нашите идеи. Това е за сега.